И здравейте хора, добре дошли на днешното видео. Ще реагираме на страшни клипчета. Така, влизаме в YouTube. Ти ще снимаш ли? Ние с моя приятел двамата ще реагираме. И пък не. Чайте да пиша скери. И сега ще видим какви видеа има. Той видео не се препоръчва за най-малките, например. Като, например, под 7 годишните. To celebrate someone's birthday, as with any birthday celebration, the traditional happy birthday song is sung by everyone there. However, изчакайте само да си пусна камерата. Как се пуска тук камера? Ето камера. Разрешаване. it would be during this festive party that something very strange happens. According to Brookie Diaz, the birthday girl, there hasn't been a day where she hasn't thought about this incident. What happened on her birthday will forever linger in her head. It's around 9 p.m. when this is captured. Take a look. Happy birthday, dear Brookie. Happy birthday. Те с нещо объркаха песента на рождения ден на момичето и... Беше стане нещо. Make a wish. And many more. Right. Аз моя рожден ден никога не ще го правя на тъмно. Кой ще дойде на тъмно на рожден ден? Петекс. Да, той е бързо. I'm taking for God. For God. I don't want to know the details. All right, here, honey. The girl's got to have a present. This is from me. Yeah. Did you know? How cute. Ти не е смешно. Ти не е страшно. Защото ще бъде страшно. Жена ли е? Wake up, baby, wake up! What the fuck? What the fuck, baby? Wake up! Open the door. Aren't you waking up? What the... Baby, wake up! That's for Krishna. Baby. Wake up! What the fuck? Baby! Wake up! Why the fuck are you awake? Are you okay? What the fuck? And sing this little song. Run, rabbit, run, rabbit, run, run, run. Run, rabbit, run, rabbit. Ну какой? This thing is so weird.
Oh shit the fuck. Can you understand me? Ти братчико се много брат. Ти съм видяла, ти съм видяла. Да, някакъв този стълб. Сега няма ще се окаже. Брат. Scary urban legends around the world. I'll say goodbye. Scariest things hidden in normal photos. На мазето на мрака, в мрака ръка излиза, да. Things that bother you, they never bother me. Scary things hidden in photos. Scary things hidden in photos? Let's see this. A regular picture. Wait, is that the guy from Fortnite? What? Her reflection. Holy crap, what? I swear I've seen that guy before somewhere though. Alright, whatever. A normal foggy bridge. Coffee's only a dime. Things that bother you, they never bother me. Shit the fuck! Братка. Тише. Да. Да. Scary recordings found on dark web. Да, просто... Обаче да гледам страшни неща. Да, просто англичаните имат твърде много страшни неща. Чак. Просто... Някои джумскейрове даже и не са реални. Има жени, които си обличат някакви неща и така се правят на стълбите и после хората като се обръщат, директно се махат. И аз съм ги правил такива. Ами, хора намериха едно на Харилампи Добрев. Ще гледаме неговото видео. Ако се оплаша, видеото свършва. Това е лесно, просто ще видим как ще се справя. Ако това видео ви харесва, искате още подобни страшни видеа, нали, всяки такива различни страни. Сега е времето, защото повече няма да се пускат. Не му рекламирах им канала да И е само 5 минути дълго. Вие разбирате ли, че това видео може да е около 3 минути, даже 2 минути? Това ще е едно от най-кратките им видеа, най-вероятно, ако се оплаша. Сега ще видим. Добре, 5 минути. Звука е пуснат, всичко е пуснато. Ако се оплаша, свършва видеото без аутро, без нищо. Нека започваме. Да усилим малко. Някакъв таван. Ще има нещо пред мен, ще скочи сега. Здравей, дете. Добре, той го знам. Той съм го гледал, той от поне 20 години, брат. Сега тук някаква количка, оле, кара си лека по лека. Чай, той е седва. Ей сега. И всеки път е толкова отвратително, защото колата се скрива зад дървото и то се скача от някъде. Ти чакаш колата, гледаш там и някакъв тиск. Добре, той не го знам. Между другото, предишно съм гледал, ама пак беше трудно. Добре, хора, видяхте до някъде, че се оплаших. Ако ви харесало видеото, абонирайте се, лайкнете и да не ви харесало и да
И да не ви е харесало и да ви е харесало, пак се абонирайте и лайкнете. Ще оставя на моя приятел канала в описанието. Айде, чао! Ще се видим с другото видео.